11 отбора първокласници от различни училища в Шуменска област се включиха с ентусиазъм в тазгодишното състезание за най-красиво и най-правилно писане на български език, което се провежда от 2016 година. Защото искам да покажа колко мога да пиша красиво. Да, мисля, че ще се справя, защото да сме най-хубавия клас. Само заради класа си дошла Зори от основно училище в квартал Дивдядово, защото не искала да участва в състезанието, макар да пишела правилно и красиво. Продължаваш да не искаш да участваш? Не, вече искам. Всички участници ще получат грамоти, а за най-добрите са предвидени медали и купи. Аз мисля, че не е лека задача, но в същото време е едно голямо предизвикателство да накараш в технологизираното ни съвреме, дигитално роденото поколение, което комуникира по съвсем различен начин с помощта само на медиите и което е потопено в електронния свят, да се върне към традиционното писание и на това отгоре на кирилица, правилно и красиво е наистина предизвикателство. Инициатор на това състезание е второ основно училище доктор Петър Берон, като школско, но бързо се разраства в областно и има амбицията да прерасне в национално. Преподавателите са категорични, че трябва да има в учебната програма часове по краснопис. Аз като начален учител наистина много се учудвам. Говорихме с министъра по този въпрос и каза, че ще обърнат внимание, но на този етап няма. Затова ние се грижим като учители, наистина да го направим това нещо както трябва и наистина да наблегнем на краснописа. Защото във всяка една човешка сфера, колкото и вдъхновяващо да е дадено слово, то ако е изписано грешно и грозно, то няма да вдъхнови никого. Училището домакин не участва с отбор заради толерантност към останалите състезатели. Победителите ще получат своите отличия в празничния 11 май на сцената пред сградата на общината от 19 часа.